Здравейте, ученици! Днес с вас ще продължим да се запознаваме и да опознаваме природата и растенията около нас. Но преди това ще започнем с една игра, с която ще си припомним частите на растенията. Ще трябва да свържем различните части на растението с техните наименования. Кой иска да започне? Къде се намира коренът? Добре, листата къде са разположени? Цветът къде се намира? А плодът? И остана стъблото. Хайде да проверим как сме се справили. Чудесно! Успели сме да свържем всички части на растението правилно. Хайде сега погледнете следните изображения. Какво е изобразено? Да, изобразени са дърво и ягода. По какво се различават двете растения? Точно така, различават се по техните стъбла. Какво е стъблото на дървото? Да, стъблото на дървото е твърдо и има кора, наричахме го ствол. А какво е стъблото на ягодата? То е меко и няма кора. Я да видя кой си спомни от първи клас как разделяхме растенията, на какви групички. Точно така, на дървета, храсти и тревисти растения. В следващата игра ще трябва да разделим изображенията на растенията в техните групички. Да видим дали ще успеем да се справим. Борчето. Ягодата какво беше? Розмаринът. Лухарчето, виждали сте го? Червените боровинки. Ментата. Я да видим кайсийката. Много добре се ориентирате според стъблото и вида на растението. Хайде да проверим как сме се справили. Браво! Не сме допуснали грешка, успяли сме да групираме различните растения според техния вид. Какво можем да кажем? Че делим растенията на дървета, храсти и тревисти растения и че техните части са корен, стъбло, листа, цвят и плод. Днес обаче с вас ще се запознаем с растенията от една друга тяхна страна. Нека да запишем в тетрадките си работа в клас и заглавието растенията около нас. Както вече знаете, има много и различни видове растения. За едни растения човек полага грижи, но има и такива растения, които не изискват грижи от човек. Тези растения, които не изискват грижи от човека, наричаме диворастящи растения. Нека да запишем първа точка – диворастящи растения. Диворастящите растения, ученици, са горите, полетата, планините. Те са много важни за природата на Земята. Защо според вас в планините, горите, полята въздухът е много по-чист от този в градовете? Да, защото в градовете има повече коли и няма толкова много растения, а в горите и в планините има много дървета, които пречистват въздуха. Хайде да погледнем следващата картинка. Какви растения виждате? Да, домати, чушки, плодни дръвчета, памук, цветенца. Добре, ами доматите, чушките, плодните дръвчета дават ли ни храна? Дават ни храна. Памукът дава ли ни памук, с който да си изработваме дрехи? Дава ни.
Тези растения ученици, които ни дават храна и блага, се наричат селскостопански растения. Нека да запишем втора точка – селскостопански растения. Я ми кажете, вие имате ли баба и дядо, които отглеждат селскостопански растения, или пък вие да живеете в къща и да отглеждате такива? Ами, къде се отглеждат тези селскостопански растения? Домата, чушката, плодните дръвчета? Точно така. Отглеждат се в градината. Ами вътре в апартамента или вътре в къщата, какво можем да отглеждаме? Точно така. Различни цветя. Заради това разделяме растенията на градински и стайни растения. Хайде да запишем следваща точка – градински и стайни растения. Хайде сега в тетрадките си да запишете по няколко примерчета за градинско и стайно растение. Хайде да споделите какво сте записали. Който не е записал, може сега да запише. Да, градински растения. Праскова, домат, краставица, лоза, лале. Ето, лалето е градинско растение, не можем да го отглеждаме вътре в къщи. Точно така, стайни растения, орхидея и различни стайни цветя. Стайните растения какво правят? Красят нашия дом и му придават уют. Хайде, който не е записал, да запише няколко примерчета. Я ми кажете, вие обичате ли чай? Пиете ли чай? А от какво се прави всъщност чаят? Да, чаят се прави от билки. Билките са другия вид растения, с които днес ще се запознаем. Хайде да запишем следваща точка в тетрадките си – билки. Отворете учебника на страница 32. Кой ще прочете какво пише за билките? Хайде сега погледнете към мен. Подготвила съм ви готови и сушени билки, съм ви донесла. Както пише в учебника, аз не съм ги отръгнала с корена, ами съм ги отрязала и някои съм ги откъснала, подвързала съм ги, за да ги оставя да изсъхнат. Те вече са готови, могат да се използват за чай. Хайде погледнете изображението до определението за билки. Какво е растението в горния ляв ъгъл? Да, това е лайка. С нея можем да си направим чай, когато сме болни или кашляме, а също и се правят различни кремове. В горния десен ъгъл това е жълтия кантарион. Него използваме отново за чай, но и когато ни боли корема и сме притеснени. Той ще ни облегчи и ще ни успокои. В долния десен ъгъл я да видя дали ще познаете какво е това растение. Да, това е ментата. Ние пък използваме отново, когато сме притеснени и правим чай. Също така, кога можем да използваме листенцата от мента? Да, когато си правим лимонада през лятото в горещите дни и тя може да ни освежи. В долния ляв ъгъл това цветенце се казва невен. Невенът го използваме за направата на мехлем и се мажем, когато ни ухапе някое насекомо. Но лечебни свойства имат и някои цветове на дървета. Пример за това е цветът на липата. Тя цъфти пролетно време,
навсякъде ухаяна липа, всички знаете, берат се цветовете на липата, оставят се да изсъхнат и се прави чай в студените зимни дни и когато сме болни. Също така лечебни свойства имат някои плодове на храсти. Това примерно е шипката. От нея също се прави чай. И някои листенца на растения, казахме ментата, а това растение е копривата. Знаете ли кога билките са най-лековити? Най-лековити се смята, че билките са на Еньов ден. Смята се, че тогава има някаква магия, когато жените стават рано и отиват да берат билките, но преди изгрев слънце. Тогава те имат най-голяма лечебна сила. Техните лечебни свойства тогава са най-големи. Еньов ден се празнува на 24 юни. Жените излизат, берат билките, след това в някои краища на България си правят венчета. Венчетата са толкова на брой, колкото са членовете на семейството. Оставят ги през нощта и на сутринта гадаят по венчетата колко ще бъде здрав човекът, на когото е наречено венчето. Или правят голям венец, под който хората се провират за здраве. И преди да се проврат, си пожелават нещо за годината. Билките се остават да изсъхнат и през годината се правят различни лечебни отвари. Хайде сега да изиграем една игра. Да видя кой е гледал предаването "Стани богат". Ние дали ще успеем да се справим в тази игра? Кой ще прочете? Първо какво трябва да отгаднем? Кои са диворастящите растения? Точно така. Те се развиват без грижите на човек. Хайде следващия въпрос, кой ще го прочете? Селскостопанските растения осигуряват, точно така, храна и блага на човека. Следващия въпрос, кой ще го прочете? Според мястото, където растат, растенията могат да се делят на правилен отговор – градински и стайни растения. Билките са правилно растения с лечебни свойства. Успяхме да се справим в играта "Стани богат". За домашна работа ще трябва да подготвите един много интересен проект. Този проект трябва вие да го напишете ръкописно. Не да го напечатате, а да го напишете ръкописно. Ще трябва да си изберете едно растение от видовете, с които се запознахме днес. Диворастящо, селскостопанско, градинско или стайно или някоя билка. На този проект вие ще трябва да залепите изображение на растението, което сте си избрали. Може да го изрежете от вестник, списание, да направите снимка на растението. Ако растението е от градината на баба и дядо, от вашата градинка, примерно на дървото, което е пред блока, и да залепите снимка на листа. Листа по ваш избор може да бъде цветен, може да бъде бял. В средата на листа залепяте изображението. До изображението трябва да запишете как се казва растението, което сте си избрали. Може да погледнете, аз съм ви подготвила такъв примерен проект. Може да се водите по него. Най-отгоре записвате името на растението. След това трябва да отговорите на въпросите. Къде се отглежда растението? Навън или вътре? Полагат ли се грижи за растението? Какъв вид е вашето растение, което сте си избрали?
какви грижи се полагат за него. Аз съм написала, че човек полага грижи за него, като го полива, подрязва есенно време, реже изсъхналите цветове. Трябва да напишете дали дава храна и блага на човек. Аз съм записала, че той не дава храна, розата, трендафилът, не дава храна на човека, но изпълва градината с красота и хубава миризма. След това трябва да запишете защо сте избрали точно това растение. Защото, примерно, е любимото цвете на мама, или любимия ви плод, или харесвате тази билка, като си правите чай. Аз съм записала, че съм избрала това растение, защото се грижа за него, много го харесвам и е любимото цвете на мама. Кратичко написвате и ръкописно. Днес, ученици, се справихте много добре. Научихме кои са диворастящите, селскостопанските, градинските и стайни растения. Научихме кои са билките и за празника Еньов ден. Ще очаквам вашите домашни работи. Хубав и спокоен ден!